Това е административната част на Envision. Тя изисква стандартен потребителски вход и се използва от учителя главно за управлението на потребителите и съдържанието на системата. Потребителите се делят основно на учител и ученици. При избор за управление на учениците, пред учителя се изобразява списъка с текущо съществуващите в системата класове, като могат да бъдат добавени нови класове или да бъдат редактирани или изтривани съществуващите. При избор за редакция на клас, на екрана се визуализира списък от имената на учениците, текущо присъстващи в класа. Могат да се добавят нови ученици, да се променя името на класа или да се променят свойствата на определен ученик, както и да се изтриват съществуващи ученици. По-интересната част от управлението е управлението на съдържанието, което се дели основно на награди и уроци. При избор за управление на уроци, на екрана се изобразява списъка с текущо съществуващите в системата уроци. Могат да бъдат добавени нови уроци или да бъдат изтривани и редактирани съществуващите в системата уроци. При избор за редакция на урок, на екрана се изобразява списъка с екраните, които са част от този урок, като те могат да бъдат редактирани или изтривани, могат да бъдат добавени нови екрани. При избор на редакция на екран със статично съдържание, пред учителя се появява този екран. В дясната част на екрана се изобразява текста, който ще бъде показан на учениците, като той може да бъде редактиран и да му се приложи определен формат. Може да бъде променяно неговото положение спрямо картинките, като съществуват 4 основни типа. Могат да бъде променени името и заглавието на екрана. В лявата част на екрана е изобразен списъка с картинките, които учителят иска да покаже към съответния текст. Той може да добавя или изтрива съществуващи картинки и може да променя заглавието и описанието на вече добавените картинки. Екранът за редактирането и създаването на въпроси с избираем отговор има следния вид. В горната част учителят може да зададе някои стандартни свойства на въпроса, като например секунди за отговор, които се използват при стартирането на таймера в презентационната част. Учителят може да променя и задава текст на въпроса и да определя дали на въпроса ще бъде отговаряно с жестове или не. В случая на въпроса може да бъде отговорено посредством картинка и затова учителят няма възможност да добавя текстов отговор, но може да добави нов картинен отговор. При избор за редакция на въпрос със свободно въвеждан отговор, учителят може да зададе стандартните свойства на въпроса, както и да определи какви символи ще бъдат включени в виртуалната клавиатура.